От вчера само два отбора в ФБ Суперболи нямат загуба. Хебър е единия. Проблеми за Селпаров. Розалин Пенчев в тежка ситуация. Не се оцелиха добре Масари и Пенчев. Блокаут на Фахри. Монтана води в точките. В първи и във втория гейм Хебър поемаше водачеството буквално от първото разиграване. А Розалин Пенчев започва да се пропуква на начален удар, т.е. на посрещане. Още от края на миналия гейм е тази тенденция. Добра атака на Християн Димитров, отлична дори. Очевидният кос от Алберто Джулиани. Ако продължат проблемите на Пенчев в посрещане, са включвания на Мартин Симеонов. Конкретно на втора линия. Разбира се, бивши волейболист на Монтана Тодор Вълчев също е в квадрата, но ако говорим конкретно за посрещането, може би Мартин Симеонов краткосрочно е по-добрата опция. Тодор Вълчев обаче много полезен в атака и на блокада. Много по-полезен от Мартин Симеонов и също на сервис. Фахри рискува прекалено. По 5. Това са зелен свичер зад гърба на Алберто Джулиани, е кмета на Монтана. Ако не греша, за него предстои 7-ми мандат. Но нека си говорим за спорт. Сервис на Фахри. Много добро изпълнение. Яков Масари също стабилен. Пенчев от втора линия. Ето това е матчът, който очаквахме. Таван след защитата на Ивайло Лавов, но все пак отлично представяне за Монтана в разиграването, за това да спира Розалин Пенчев. Единайсти аз за Хебър. Този беше най-късметлийския. Тук изобщо без късмет Християн Димитров с великолепен сервис. Самуил Вълчинов, великолепна атака на Вълчинов. Още от първите сезони в Левски Вълчинов впечатлява с мощта, когато получи удобна топка. Особено когато тя е на единична блокада. Богат опит за Павел Душков. То от Монтана, в Монтана от миналия сезон. Има 3 престоя в Марек, беше във Франция и Румъния. Преди Монтана пък играл в Сливенски герой. 2 титли има той на България, естествено в Дупница. Аут на Масари по 8. Най-близко до титлата Монтана беше през 2018 година, когато загуби финалите от Найден Найденов и Нефтохимик. Защитата на Монтана заработи. Ръцете сега.
Браво и на Любомир Гонцев, браво и на Самуил Вълчинов, но Хебър ще контратакува. Седем от 15 за Християн Димитров в първите два гейма, при само една блокада срещу него и нито една грешка в атака. Може би на пръв прочит това сравнение ще е странно, но Християн Димитров дава това, което даваше Брадли Гънтър на Хебър. Може би не е много висок процент като успеваемост, но почти никакви точки за съперника, когато атакува. Престъпване на Масари. От всички тези пайпове на Микеле Баранович, това е първото престъпване, а не е чак толкова рядко срещано да се греши по подобен начин. Сега пък за първи път Монтана води с 2. Преамбициран се оказа Самуил Вълчинов. Потегляме ли към дълъг матч? Блокаут на Валчев. Колкото и да е висок, е по-нисък от Максим Сапушков. Когато имате удоволствието вече да наблюдавате в ефира на Макс Спорт, когато говорим за волейболната серия, утре, уважаеми зрители, Перуджа срещу Пияченца. И пак се справя Християн Димитров. И пак таван. Втори за Монтана от началото на гейма. Би трябвало за Хебър да са тези проблеми в защита. Да държи топката в игра тогава, когато тя е спасена. Е по-високи тавана в Залмалс, колкото Васил Симов и в септември в Разлог. Но сервиса на Хебър не е това, което беше в първите два гейма и разликата веднага се вижда. Видяхме и добро и лошо от неговия сервис. Сега беше време за лошото. Контратака за равенството. Блокаут на Масари по 14. Категорично най-конкурентният гейм от началото на матча. Прекъсване за отбора на Монтана. Тайм-аут за Даниел Пев преди да стане късно. Топката все пак е в игра. Първо подаване от Добромир Димитров, то отива за Розалин Пенчев, второто също, блокада срещу Пенчев. Много дори важен момент. Монтана не трябваше да позволява Хебър да скъсява разликата на точка. Отново Баранович и Масари в игра. Любослав Симеонов.
Греши диагонала. И ще напусне полето. Не толкова заради грешката, а колкото за да бъде Монтана с 3 нападатели на първа линия от една страна и без някой от своите разпределители на блокада. 5 смени вече извърши Даниел Пеев в този гейм, така че няма още безброй опции. Ето, с това е много ценен Фахри. Да посрещне този сервис. Този път Пенчев се справя. Фахри посреща, но Монтана не извлече дивидендите от това. Има рискове, умишлено да се вкараш с разпределител в зона 1. Великолепна атака на Валчев. Все още не сме видяли днес истинския сервис на Самуил Вълчинов. Хебър е без Джулио Саби. Хебър е с добре играеш диагонал. До кога Хебър ще е без Джулио Саби? Тоест блокадата му е много по-висока от тази на Фахри. 6 смени. Надява се Даниел Пеев това да му е последната, за да приключи още в тази ротация гейма. Грешка на Зарин Пенчев. Не е лишено от логика смяната. Розалин Пенчев се поразклати. Преди малко беше спрян на блокада, сега прати топката аут. Имаше колебливи посрещания. Рубо. Проблеми обаче и за Тодор Вълчев, това няма да е аз, но Монтана ще контратакува през центъра. Великолепен Салпаров. Хебър се измъква, защото разлика от 4 в този етап щеше да тежи страшно много. Добро решение от Тагонцев, може би не е най-доброто изпълнение да комбинира с Душков. Контратаките през центъра са много ефективни. Бардаров атакува и е спрян. Без мерки от Даниел Пеев. Той има тайм-аут. И пак Бардаров ще атакува. Току-що появи да се волейболист на полето младия Бардаров в толкова отговорен момент. Един път беше спрян, един път топката остана в разиграването, третия път Бардаров е перфектен. Комплименти за Гонцев за това, че остави нападателя си на единична блокада. Бардаров е на 20. Ами това е аса, който Хебър направи в началото на гейма, когато Кристиян Димитров беше подпомогнат от филето. Сега 1-1. Тайм-аут Джулиани. Във втория, колко ли обаче в третия, защото и тази топка е невъзможна за дистрибуция, каквато желая Баранович. Пак Бардаров. Не, топката е аут, да не говорим, че има и мрежа. Може би Бардаров се появи на полето, за да повиши ръста на блокадата, но той отигра две много важни топки. Макар в прената официално да е грешка на Хебър.
Иначе ето е тази негова блокада. Ако говорим за чистата теория, височина на блокадата, Бардаров е 20 см отгоре. Това си е около една педия. Край на този гейм. 25-21. Всеки път, когато Хебър пристигне в зала Мазов Монтана за матч, те в Бет Супер Воли, двубойте